Ева е малко момиченце с руса коса и сини очи, което цяла зима мечтаеше за лятото. Най-сетне дойде денят, когато автобусът я отведе към селото на баба и дядо. Баба и дядо я посрещнаха с топли прегръдки пред малката къща с червени керемиди. Още първата вечер я чакаше домашна вечеря, но мислите на Ева вече летяха към утрешните игри. На сутринта тя се втурна навън. Поляната я посрещна с меката си трева. Там я чакаха приятелите и Мария и Симона. Те се прегърнаха и засмяха, готови за нови приключения. Децата започнаха да строят крепост от слама. Ева водеше играта, сочейки напред като истински герой. После се втурнаха към реката, прескачаха водата, пръскаха се и се смееха. След игрите набраха плодове. Лицето на Ева бе изцапано със сладък сок. Вечерта небето се обагри в оранжево и розово. Тримата приятели легнаха по тревата и гледаха залеза. Когато мракът падна, светулките озариха нощта като малки живи звезди. Ева ги гледаше с широко отворени очи. Тя прошепна: „Лятото е магия!“ и заспа с усмивка.